Доказано ново огнище на африканската чума по свинете. Ще плъзне ли отново заразата? Отговорът на живо. Рязко застудяване. Чакат ни полезици заради прогнозите за обилен сняг. Гърция затваря границите си с България за автомобили над тон и половина. Известният в Нидерландия валиумен изнасилвач задържан в София, а после пуснат под домашен арест. С скандирания смърт за Америка хиляди изпратиха генерал Сулеймани в Багдад, а Съединените щати повишиха мерките за сигурност заради заплахите за отмъщение. Започват новините на Нова. Довери се на опита. Здравейте с новините в събота. Здравейте, започваме с новина за ново огнище на африканската чума по свинете. Повече от 24 000 прасета трябва да бъдат умъртвени. Става дума за свинекомплекса край шуменското село Никола Козлево. Все още не е ясно как заразата е проникнала в комплекса. Около него са определени 3-километрова предпазна зона и 10-километрова наблюдателна. Деян Герговски по водещата ни тема сега. Добър вечер. Намираме се на метри от свинекомплекса край село Никола Козлево, където бе открита африканска чума по свинете. Както виждате, достъпа до него е ограничен. Охраната ще остане докато вътре текат мероприятия. Междувременно на извънредно заседание на областната епизиотична комисия в Шумен днес бе обявено, че се вземат всички мерки за справяне с заразата. Галин Маринов живее на няколко километра от свинекомплекса. Преди месеци той заклал двете си прасета като превантивна мярка срещу разпространението на африканска чума. На село нямаме какво да гледаме, пак нямаме пари да, как да си купуваме. То на минимална заплата, как може да си купим едно голямо прасе, примерно за 600 лева. И искаме да си гледаме. Но сега такива са нещата, че не можеш да ги гледаме. Въпреки липсата на домашни прасета около комплекса с 24 500 свине, там бе открита чума. Мерките, които Министерството предприе и агенцията в намаляване на популацията на домашни свине в задния двор, даде своето така отражение. Вие виждате обаче, че проблема с дивите свине е много сериозен. Яснота как вируса на чумата е проникнал в свинекомплекса няма, въпреки че свинефермата е с добри мерки за биосигурност. Някъде вътре в системата има пробив. Ако ние не проучим и не намерим начина по който вируса е проникнал, ние рискуваме да не можем да натиснем там на онези фактори, които са важни, за да не допуснем отново пробив. Нанесените щети за свинекомплекса се измерват в милиони левове. Собствениците смятат да заредят животни отново, след като мине необходимият карантинен период. Ще се опитаме да анализираме, ще направим пълен преглед, ще използваме тези месеци на почивка, условно на свинекомплекса, да направим всякакви допълнителни инвестиции и мероприятия, за да можем да направим наистина един още по-добре и още по-изолиран и успешно работещ комплекс. През последния месец в Шуменско са регистрирани 3 нови огнища на африканска чума в стада източно-балканска свиня, както и при отстреляни диви прасета. За новините на Нова, Деян Герговски. Тежка катастрофа край Пловдив затвори платното на местното Цариградско шосе в посока Садово. Инцидентът по чудо се размина без жертви. Към 8.20 сутринта на главния път Пловдив-Хасково челно са се сблъскали лек автомобил и джип. По данни на полицията, 22-годишният шофьор на лекия автомобил е заспал на волана. Навлязъл в насрещното платно и блъснал джипа, управляван от 31-годишен мъж от Пловдив. Алкохолната проба на водача на джипа е отрицателна. Той се отървал само с оплаха. Шофьорът на колата е в болница без опасност за живота. Много силен гърмеж. Една бомба падна, такъв гърмеж беше. Видях точно, когато резиха вратата на вързелата кола. Пожарната беше тук. Изкараха го човека, сочиха линейката и тук беше спрятана тук отпред. Пътните полицаи с извънредни дежурства през утрешния ден. Очаква се трафикът да бъде изключително натоварен.
Прогнозата за рязко застудяване, силен вятър и снеговалежи допълнително осложнява обстановката. Предупрежденията са за поледици. Всички машини на пътно поддържащите фирми са в пълна мобилизация. Възможно е затваряне на определени участъци за обработване на настилките. Заради очаквания обилен снеговалеж, Гърция забранява преминаването на автомобили с тегло над 1,5 тона през пунктовете Кулата и Линден и Петко Войвода. Десетки хиляди излязоха по улиците на Багдад за погребалното шествие на убития при американски въздушен удар Касем Сулеймани. За неделя е насрочено извънредно заседание на иракския парламент, а заради последните събития големите градове в Съединените щати повишават мерките за сигурност. Хиляди опечалени започнаха да се събират по улиците на Багдад още от ранните часове на деня. Множеството носеше знамена както на Ирак, така и на паравоенните групировки, подкрепени от Иран. Най-честите скандирания бяха смърт на Америка. Освен портрети на убития Касем Сулеймани, се виждаха и такива слика на върховния ирански лидер Аятолах Али Хаменей. Тялото на влиятелния командир ще бъде пренесено в Иран и погребано във вторник в родния му град. Първото си изявление след атаката в Багдад, Доналд Тръмп заяви, че иранският военен командир е планирал непосредствено предстоящи нападения срещу американци. Предприехме действия, за да предотвратим война, а не за да започваме война. Сулеймани извършваше терористични нападения, за да дестабилизира Близкия изток от 20 години насам. Това, което Съединените щати направиха, трябваше да бъде направено отдавна. А заради ескалацията на напрежението и опасенията от отмъщение след убийството на влиятелния ирански генерал, големите американски градове повишават степента на опасност. Изправени сме пред възможна заплаха, която е по-различна и по-голяма от всичко, пред което сме се изправили до сега. От Министерството на вътрешната сигурност успокояват, че на този етап няма достоверни заплахи за нападение на американска територия. Но въпреки това се подготвя повишаване нивото на терористична заплаха. Австралия преживява напрегната нощ заради очаквано влошаване на ситуацията с горските пожари. Силните пориви на вятъра допринесоха за разрастването на стихията. Температурите в югоизточното крайбрежие на Австралия достигнаха над 40 градуса, а в западно предградие на Сидни бяха измерени рекордните 48,9. Премиерът Скот Морисън обяви, че се мобилизират 3000 военнослужащи от резерва, за да подпомогнат гасенето в югоизточните части на страната. Това се случва за първи път в историята на Австралия. А българският премиер ще се срещне с представители на Съединените щати, Русия и Турция в един ден. На 8 януари сутринта Бойко Борисов ще приеме в София голяма американска делегация, водена от помощник държавния секретар Дейвид Хейл. След обед премиерът ще се срещне с турския президент Реджеп Ердоган и с руския държавен глава Владимир Путин. Борисов е поканен за откриването на Турски поток в Истанбул. ДПС навършва 30 години днес, създадено с цел защита правата и свободите на българските граждани. Малко след промените движението се превръща в една от най-стабилните партии у нас. На 4 януари 1990 година в един варненски апартамент 33 представители на българските турци основават Движението за права и свободи. Основната му цел – борба срещу асимилацията на мюсюлманите и възродителния процес. Идеалите не се променят. Днес повече от всякога основните принципи, за които е създадено Движението за права и свободи, правата и свободите, работим за утвърждаването на демокрацията и в България, и в Европейския съюз. На 10 юни същата година ДПС има вече 23 свои депутати във Великото народно събрание. А лидерът Ахмед Доган заявява, че движението е национално отговорна политическа сила. На 30 декември 1992 година ДПС става мандатоносител на правителството на Любен Беров. 4 години по-късно, през август, заедно с СДС и Народният съюз, създават коалицията ОДС и издигат Петър Стоянов за президент. За тези 30 години обаче има доста събития и процеси, които би трябвало да се оценят обективно
за да можем да се извлечем нужните поуки от това и да продължим с ускорени темпове на развитие. В средата на 2001 година ДПС и НДСВ правят кабинет, който изкарва пълен мандат. Премиер е Симеон Сакскобургготски. 4 години по-късно отново са част от управляващата коалиция в правителството на Сергей Станишев. През май 2013 ДПС и БСП отново влизат в коалиция. Кабинетът Орешарски обаче не успява да изкара пълен мандат. 2 години по-късно, през декември, Лютви Местан е свален от поста председател на ДПС. И начело на движението застава Мустафа Карадайъ. ДПС последователно и отговорно води своята политика в защита на правата и свободите, евроатлантическата ориентация на страната. Има съществен принос за членството на България в НАТО и Европейския съюз. За новините на Нова, Илияна Шишкова. София отбелязва 142 години от освобождението си от турско робство. По случай празника беше отслужен молебен в столичния храм Света Неделя. Именно там през 1878 година се състояла първата заупокойна служба в памет на загиналите и тържествен молебен за освобождението на града от турско робство. След службата с литийно шествие бяха поднесени цветя и венци пред паметниците на генерал Гурко и на цар-освободител в София. Годишнината беше отбелязана и в другите столични храмове с празнично биене на камбаните. След 142 години от освобождението на София, днес отново почитаме всички загинали за свободата на нашия град. Ние сме длъжни да почитаме паметта, да благодарим за освобождението и да продължаваме да градим това, което са ни оставили нашите предци и да го оставим за нашите наследници. Известният в Нидерландия валиумен изнасилвач е бил задържан в София, а после бил освободен под домашен арест. Според магистратите, от април миналата година Йохан Фредерик Стелингверф има постоянен адрес у нас. Регистрирал се и като търговец, има фирма, която развива дейност. Стелингверф е бил арестуван у нас по Коледа след сигнал на 32-годишна българка. Тя разказала, че се запознали в бар и той предложил да я заведе на вечеря в дома си. Направил напитка, от която тя се замаяла, а после е изнасилил. Софийската прокуратура издава забрана мъжът да напуска страната. Задържан е участник в организирана престъпна група за телефонни измами. Това съобщиха от МВР. Схемата, в която е участвал, беше разкрита през август 2019 година. Мъжът е 24 годишен от Кресна. Арестът е станал на летище София при пристигането му от Германия. 7 от участниците в групата бяха задържани след операция на полицията и спецпрокуратурата през миналото лято. Арестуваният е участвал в схема като куриер. Взел от млада жена 11 000 лева в района на семинарията. След това заминал за Германия със семейството си, където се укривал. Потвърдиха нов случай на свински грип у нас. Така пациентите с доказан вирус стават общо 7, 6 от които са деца. Последният заразен е 85-годишна жена от бургаската община Средец. За разлика от миналата година, пиката на грипната епидемия се очаква по-късно. Сред причините за забавянето са по-меката зима и ученическата ваканция. Специалистите предупреждават за бум на заболели в средата на февруари. Отстраниха една от двете големи аварии във ВИК мрежата на пернишкия квартал Църква. Ремонтите бяха инспектирани от министъра на икономиката Емил Караниколов и заместник министъра на регионалното развитие Николай Нанков. Според плановете с отпуснатите от държавата 30 милиона лева, трябва да се подмени ВИК мрежата не само в квартала, но и в други части на града. С горещ календар КАТ Враца посрещна новата 2020 година. Пътните полицаи заложиха на привлекателни дами с къси поли в борбата за безопасност на пътя. За стереотипите днес и новогодишните призиви на КАТ от миналото, разказват Ивелина Драгнева и операторът Георги Георгиев. Изучете добре и най-строго спазвайте правилата за движение. Призивът е на КАТ Варна по повод настъпването на 1966 година. Алекси Кисяков помни добре тези времена. Системата на МВР е от 71-а до днес. Това са част от календарите и
други фактически нагледни материали, които пътната полиция по различна инициатива издава, със стремеж да повлияе на участниците в движението, тези, които го видят, да си променят поведението и отношението. Маркетинг експертите одобряват този подход. Те следват стилистиката, която е била тогава, с много изчистени визии, с едно нещо на фокус, на големия единичен надпис. Отношението към пътната безопасност тогава има връзка с началството. Докато е дългогодишен шеф на КАТ, Кесяков учи служителите си, че те са част от интелигенцията и от тях зависи как ще ги възприемат, без капка ирония. Когато нямаше мобилни връзки, един инициативен таджия спира нарушител и му казва: вие превишихте скоростта. И той казва: не, не съм нарушил. Той сега ще пита в началник, отива и зад храста вързал един телефон с жицата и казва: началник, да, наруши, видели ме? И той си признава. С настъпването на 2020 година Кисяков възприема календара на КАТ Враца отново без ирония. Млади дами, хубави дами са сложили полицейска шапка и палки и съпричастно участват в контрола за движението. Друг бивш началник на пътна полиция е на мнение, че няма нищо лошо в съчетанието катаджия и разголени красиви жени. Винаги календарите на пътна полиция са има с чувство за хумор направени, с самоирония. Няма случай, в който пътния полицай да не окаже помощ. Особено ако това е младо хубаво момиче. За специалистите в рекламата календарът за 2020 е събрал на едно място всички стереотипи. Бърз автомобил, фетиши и нещо класическо за Враца. Скали. Има много лесни подходи да се направи по-качествен и по-стойностен. Например, да се снима целият екип на полицията във Враца. Така и в крайна сметка да се покаже едно по-човешко лице. С тежки призиви или на шега, за Алекси Кисяков календарите от миналото и от днес носят едно и също послание. Да има по-голям ред, да не се нарушават скоростите, да не се застрашава живота и здравето на останалите участници в движението. За новините на Нова, Ивелина Драгнева. Това бяха темите до този час. Не пропускайте спорта и времето. Приятна вечер с Нова, дами и господа. В интернет новините са на nova.bg. Новините на Нова. Довери се на опита.